Здравейте всички! Обещах ви да правя анбоксинг, не обещах на вас, вие не знаете за това, но обещах на Steam Community в Discord да правя анбоксинг на новия Coyote Digi3 и вие печелите бонус, защото го правя първо на български и после ще го преведа за тях на английски. На практика машинката пристига в тази труба. Всеки от вас, който е пазарувал от Китай, е получавал пратки подобни. Под нея е проста кафява кутия, без никакви маркинги. Тоест, абсолютно анонимно и без нищо, което да може да показва за какво става дума. Сега трябва да отворим това. Нека си взема една отвертка. И без друго, този анбоксинг няма да бъде мониторизиран. И без друго, форумния канал не е мониторизиран. Но все пак, за да не ме баннат, използвам отверка. Да знае YouTube алгоритъма, че това е отверка, не е нож. Сам не трябва да е. Опитам се всичко да го направя възможно най-лесно и отведнъж, за да не се налага да го снимам, защото този анбоксинг може да се снима само веднъж, нали така? Да видите какво има вътре. Така. Обещах после да го сравня с ET312. Яйкс. Това проби много. Не засегнахме нищо отвътре. Така. Това, което съм си поръчал, е пълният комплект на Digilab Coyote 3 с всичките плъгове, устройства и така нататък. В кутията има ето всичко това. Плюс, нали, да покажем, няма нищо друго. Ето ги нещата. Така. Всичко на кутиите е на китайски. Може да видите, че е на китайски. Нямам си идея какво пише. Това са електропроводими кабели и някакви други джиджавки. И продължаваме с надписите на китайски. Така. Тъй като не знам в коя кутия какво има, предполагам, че в тези са пуш бутоните. Това го разкарам от кадър. На здраве на всички. Ще започнем от пуш бутоните. Предполагам, че това са пуш бутоните. Всяка кутия е запечатана в фолио, доста... Като човек отварял немалко играчки, мога да кажа, че опаковките на усещане се сравняват с тези на Lovens, тъй като аз след тях съм им фен. Сега ти как се отваряш, копален съм и се... Цък, цък. Идва в пауч. Какво е това в пауча? Това в пауча е топчета. Метални. Това е електрод. Най-вероятно за вагинална стимулация. Найс. В другия край е... Какво има в другия край? Секунда. Само това го прибера, да не се драска. Всичко си идва в пауч. Добре подредено. Това много ми харесва. Другия край са микрожакове, тип аудиожак. Това е биполярен електрод, т.е. има плюс и минус. Не е триполярен, но той може да се пригоди към триполярен после. Пък и самия Coyote май е биполярен като такъв. Така.
Много, много найс. Това го махаме отстрани да не пречи и това го оставяме ето тук. Това би трябвало, ако това беше единия плък, това трябва да е другия плък. Тъй като аз директно отидах и си поръчах абсолютно целият пълен комплект. Full disclosure, това видео не е спонсорирано, това видео го правя за хората от Steam комюнитито и после ще го преведа и на английски. Още един пауч, интересно. Какво има тук? Тук трябва да е аналния плък. Тук трябва да е аналния плък, да. Да, това е аналния плък, който е с... Сега не бях виждал такъв. До сега не бях виждал такъв. Ескъс. Окей. Това изглежда като свясна стомана. Отново. Не е лошо. Наистина много прилича начина, по който нещата са опаковани на начина, по който Lovens си опаковат нещата. Значи, оригинален, анален и сега отиваме към големите кутии. Всъщност, преди да отворя големите кутии, да видим какво има тук. Че ми стана интересно какво са ми сложили в тази малка отделна турбичка. Окей. Това е някаква сижимка, въженце. Това трябва да е проводима гума. Да, това е проводима гума. Супер. Това е електропроводима гума. И това е още електропроводима гума с щипки за да може да се направи още едно такова. На практика, ако си загубите някой от тия, да може да си го направите. Това е прекрасно. Това е много добре. Прибираме го за сега в тази турбичка. Няма да го прибирам в турбичката. После ще го прибера в турбичката. Оставям го и тук да се вижда. После ще видим тази си жимка за какво е. Така, продължаваме с големите кутии. Честно казвам, не знам в коя какво има, защото всичко е на китайски. Така. Отдолу има... Какво е това? Брошурка ли е това? Това е брошурка. Отдолу има брошурка. Това са The Paws, лапите. Това са прекъсвачи, които могат да се използват за някакви сценарии. Окей, това ще трябва да бъде разгледано. Инструкции, внимание, инструкции за употреба, как да се свърже, как да се задейства, precautions, внимание и съответно гаранция. С една година от дата на покупка този продукт, ако има quality проблем при нормална употреба, безплатна поправка е възможна при валиден proof of purchase. Всичко е направено през PayPal, така че го имам. Така, не предлагаме безплатна поддръжка, ако е бил разглобен или модифициран. Форс-мажорни обстоятелства, поражения, причинени от неспазване на инструкциите, други неща, които са свързани с човешката употреба, найлон страпа, бакклипа и бекборда и Type-C charging порта са consumables и съответно не подлежат на ремонт, но подлежат сигурно на промяна. Искам да ги видя тия по-принц.
тия PawPrints, идеята им е, че можете да сетнете различни сценарии с тях през апликейшена и съответно да карате жертвата си стои неподвижно, за да не бъде шокирана или някакви други неща. О, да. Не може да ми видите усмивката, но да. По принта усеща, има бутони вътре, би трябвало да усеща и сила на натиск. Ще направя по-пълни тестове и ако ви е любопитно, ще обясня как се ползват в друго видео. В момента идеята е просто да отворим, да разпаковаме юнита, да го разгледаме и може би да го сравним с друг юнит подобен, който аз имам, но аз имам MK312, който е правен от приятел, който ми го подари, който е един от оригиналните устройства за електростимулация и на практика само с него ми е опита. Никога не съм разглеждал Coyote-то, Digilabs Coyote, тъй като това е версия 3. Никога не съм разглеждал версия 2, само съм чувал хубави неща. Тук имаме някакви клипси, тук имаме найлонови ленти, с които да закачим клипсите. Това са... Да, имаме найлонови ленти, с които да закачим клипсите, плюс USB-C към C зареждащ кабел. Ето ги. Секунда. Айде, скъсай се отвори. Yes. C към C. Не. Едно А към 2C-та, явно за да можем да зареждаме и двата PawPrinta. Пластмасови клипсове за колан, предполагам. И съответно още някакви държачи. Идеята е да можем да използваме PawPrintовете за някакви по-интересни игри. Да, ще ги разгледам по-внимателно и по-подробно по-нататък. Няма да е сега. Сега идеята е просто да покажа какво има. Явно последната кутия сме си я избрали и последната кутия е за The Main Event, генератора на сигнал и STEAM устройство като такова. Сега ще го отворим, само да прибера PawPrintовете, защото те са яки и създават и дават някои много добри идеи за игри. Ако знаете за какво става дума, ако не знаете, изобщо защо гледате това видео. Така. И The Main Event, дето се вика. Това трябва да е самото устройство, самия Coyote, който се управлява от Application. Че съм се разхвърлял навсякъде. Quality Packaging от всякъде. Отново имаме брошурка на китайски за сваляне на апликейшена. Аз апликейшена го имам. Брошурката е на китайски от едната страна и на английски от другата. Тук имаме предупреждение. Продуктът не трябва да бъде използван от хора с пейсмейкъри и електронно-метални импланти по телата си. Не трябва да се използват хора с епилепсия, астма, сърдечни проблеми, тромбози и други кардиоваскуларни и церебрално-васкуларни заболявания, т.е. на кръвносните съдове и на кръвносните съдове в мозъка, за пациенти с чувствителна кожа, екзема и други проблеми с кожата, пациенти с заболявания, свързани с кървенето, т.е. ниски фактори на съсирване. Те са две книжките. Едната е на китайски, другата е на английски. Бременни жени и така нататък. Основни правила за използване, разбира се, те са всеки, който занимава с електростимулация, знае, че електродите не трябва да бъдат поставени над сърцето, никъде над гръдния кош.
Не трябва да бъдат поставени до глава, лице, очи, уста или врат. Не трябва да се слагат на повредена или възпалена кожа, стави и други такива неща. Като цяло имате много подробна инструкция какво да не правите и какво да правите. И ето диаграма на самия койот. Зарежда се за 2 до 3 часа. Тежи 80 грама и има до 10 метра обхват през Bluetooth. Ето го и самото устройство. Отново, пакеджинга е на ниво. От доста време не съм виждал толкова качествен пакеджинг. Окей, запали. Явно има някакъв чардж. Окей. То дори и си мига. Секунда, къде ми остана телефон? Ето DJI Lab дори ми се показа. Валидираме информация. Отиваме на Solo Play. И то се свързва. Damn. Аха. Всеки канал се контролира отделно и всеки канал подава сигнал. Добре, решили want to go back. Видяхте как се свързва, мига си самото койоте. Сега как се спира по дяволите. Задържаме, значи запускане, задържаме А. Или Б. Или А и Б. Да, натискаме А и запалва. За спиране натискаме задържаме А и гасне. Така. Койотото идва с комплекти от електроди. Много важно, идва с страп за държане. Страп за задържане, идва с кабел, който е с тънките, 2 кабела за А и Б, зареден кабел, кабел за зареждане и съответно лепенки. Нямам възможност в момента да тествам разликата между това и MK312, но при първа възможност ще направя този тест. И това е. От тук нататък остава да го тествам и да ви кажа как се играе с това нещо.